Здравейте хора, тук сме с поредното видео от канала. Както виждате в момента сме на същата река и понеже наскоро имаше буря, реката е в ужасно състояние. Не знам дали ще успеем да направим някакъв риболов, но преди малко изкарах едно костурче малко. Дали ще успеем и дали ще пречат тези клони, ще стане ясно. Ще ви помоля да се абонирате за канала и да харесате клипа. И ще стане ясно дали ще успеем да направим някакъв риболов. Чао за сега и ще се видим отново. И така хора, по традиция си започваме с костурите, както винаги аз правя. Да видим дали те ще са активни днес. Нямах първият удар, понеже направих няколко удара преди да започна да снимам. Не бяха в главната зона, в която главно стои и се крие костура. Явно са нови укрития, понеже бурята е разместила реката брутално. И въпреки това си е доста бистра, както виждате. И отново заложих на 0,18 фура, понеже не ми се рискува. Ще стане ясно сега дали ще успеем да направим някакъв... Ой, добре, и първата риба не откачи се. Добре, отново бебешки костури. Но няма какво да се направи. Така бе. Ето тук има удар и отново мисля да заметна там. Един от по-хубавите костури със сигурност. Не от големите, но за тази участък на реката и като цяло за тази река със сигурност е от хубавите. Едно прилично костурче. И хора, не забравяйте най-важното – catch and release. Ще започна да обавям първо с силикончето, за да видим дали не се крият някакви риби. Тук около клоните. Но явно не се. Ужасно. Как ще се лови тук, просто не знам. И мисля вече да започвам на клатушки. Понеже явно няма да бъде. Добре, първа риба. Не знам какво е, но е доста агресивно. Май костур или кефал, че май тръска доста. Вземе пред брега. Да, от по-хубавите костурчета. Добре, със сигурност не е мерена рибка. Ако ми даде, нали, да го хвана. Да, със сигурност е от по-хубавите рибки. Днеска май ще караме на костури, докато не сложам микрокотушката. Хубава рибче. И време е да казваме чао на тази рибка. Добре, тя сама се казва чао. Та, приятели, след този хубав костур на силикон отново продължаваме с риболова. Метнах отново на брутално място, където повече очаквам удар от кефал. Но костурите, както винаги, са си укрити ето тук. После ще ида на течението, за да видим какво ще стане. Даже мисля дали да не отида още от сега, понеже когато пуснат помпите, риболовът спира. Майко. Ой, това е по-хубава риба със сигурност. Това е кефал. Това е хубав кефал, хора. Или огромен костур. Не знам. Но удара беше брутален. Това е голям кефал. Нека да видим. Не, това е. Какво е това, бе? Това е кефалче, майко, изплаших се. Нямам кеп, мамка му. Добре. Не от кефалите, за които не трябва кеп, но със сигурност е от по-хубавите. Добре, малко ме изплаши с този удар, помислих го за огромна штука. И хора, както виждате, хубаво мерно кефалче, около 29 см на Crazy Fish Polaris с грамче и половина глава. Хубаво кефалче и нека да го връщаме обратно. Най-важното, хора, снимката, клипа с рибата и се връщаме обратно.
Айде, приятелче, чао и до нови срещи! Хора, продължаваме с риболова след адреналинът, с който ни дари тази брутална риба. Нека да видим дали ще дойде и бабай. Със сигурност на клочка риболова е доста по-атрактивен, понеже просто както котушката ви си върви и вие въртите, просто в един момент спирате и усещате грабването на варицата ви от ръцете. Смятам още малко да потърся рибките на силикон и да преминавам към котушките. Започвам с котушката на Seabass на 2 грама, понеже конкретно тя за тук, конкретно тази блесна котушка ми е много успешна, даже миналият клип, почти целият, аз ловях на нея. Добре, доста интересно това, че нямах удар. Брутален удар, внимание, още спадането, само кефалите ги правят тези номера. Уау, направо се разтреперих. Тъмън смятах, че няма да имам котушка, успех на тази котушка, но мнението ми беше опрекнато от кефалът, който се забива в дърветата. Не. Добре, откачи се. Перфектно. Добре, малко кефалче, но ударът и адреналинът, който ни достави, беше уникален. Въпреки размерите си. Удар още спадането, взриви водата и запаля аванса. Брутално рибенце. Със сигурност. Нека сега му направим една снимка и да го пускаме. 25 см. Нека да си го връщаме обратно и него. Айде, приятелче. Чао! И хора, продължаваме риболова след хубавата 25-тичка, която качи адреналина със сигурност. Просто това е хубавото на риболова и заради това го обожавам. Особено спинингът. Да усетиш ударът просто е неописуемо чувство. Ударче пред брега, буквално ме взе пред брега, когато мислех да изкарвам. И това е от белските кефалчета. И поваляват. Много са атрактивни и риби. И така, хора, продължаваме риболова след хубавото 10 см кефалче, което ме стресира доста пред брега, понеже ударът беше доста мощен. Въпреки малките си разбери, рибата успя да ме зарадва. И хора, на следващото място сме, което е главно кефалско. Може да видите течението и всичко. И нека да видим сега какво ще сътворим. Сигурно се обумна тук. Ти на какво мяташ? Да, и аз видях си, че нещо ме следва. Да метна само и там на хубавото. Не, вкарвам силикона в игра. И хора, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк и се абонирайте за канала.
Не успяхме да направим много силен риболов и да хванем много риби, понеже виждате реката в какво пократително състояние. Навсякъде има паднали дървета, клони, закача се адски много, рибата е доста мнителна, въпреки отново сме с тънките поводи. И така, до нови срещи, хора, и не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото. Чао!